Първото нещо, което ако искате, мога да обясня, ще ви бъде съвсем това анафора. Значи, по време на литургия, това, което се случва утре, надявам се да бъдат всички, поне първоначално да присъствате на няколко литургии, за да видите какво се случва. Не се случва нищо страшно, нищо болезнено. Даже напротив, ще ви бъде интересно според мен. По време на литургията има една част в самото начало, която всъщност никой от вас не вижда. Това е тази част, в която свещеника подготвя даровете. Даровете са преди да се осветят и да се превърнат в тяло и кръв Христови, се използват веществата вино, вода и хляб. Хляба представлява една кръгла пипчица. Сега ще видите какво представлява. От която свещеника изважда определени части. При всяко вадене на такава част, те се нареждат на една, образно казвам, чиника с столчо отдолу. Това нещо се казва дискус. Да, не си ги правим сами, има специална рецепта, по която се прави. С молитви. И забележете, има като печат релефен. Това нещо се прави за удобство на свещеника, за да може да изважда части от тази нафора. Това се казва нафора. Всяка една част, когато се вади, се казва определена молитва. В средата на тази чиника, че се казва, стои така наречения агнец. Това символизира Исус Христос. От тук се вади една частица, която символизира Богородица. След това от тази страна има 9 малки триъгълнища, като на всяко се казва молитва различна за ангелите, за ангелските чуми, за мъчениците, преподобните отци, за преподобните майки, за Свети Иван Предтеча и кръстителя. И още две частици, едната, която символизира духовната власт в момента. Духовната власт е владиката, патриарха, всички епископи. И още една частица, която е за целия български православен народ. И тези дарове, след като се осветят, след като се наредят, има един момент, който надявам се утре ще видите по време на богослужението, се пренасят от мястото, където се вадят тези частици, в страни от алтара, и излиза се отвънка, свещеника носи в едната ръка кутия, в която е водата и виното, а в другата ръка, от лявата носи този дискус с наредените частици, което ще се превърне в плътта Христа. Излиза, прави големия вход, обикаля с тях и влиза пак в алтара. А самата анафора, която се раздава на края на литургията, се прави от това, което е останало и от още една-две такива пичици, да ги наречем, и се нарязва на малки хапи. Вие се идва без да си ял, без да си пил вода, без да си пушил, на гладно, на жадно, на непушено, никакво кафенце, защото много не се спи. И влизате така в храма и когато приключи цялата литургия, аз ще причастя народа, който е подготвен за причастие, накрая тези, които не са взели причастие, взимат от тази нафора също на гладница. След това вече могат да се подират или всъщност се събираме тук. Но от гръцки значи вместо причастие. Защото има ситуации, в които човек не може да се причасти в този момент, по някакви причини, и се взима нафора. Да, не го правим от обикновението. Може беше задушница. И хората отдават почет на покойните си близки. Това е нещо изключително важно в нашата църква. Но забелязването на нещо по гробищата, което не е редно да се прави. Да се оставя храна на гроба за покойните. Значи, вижте, покойника се е преселил в отвъдното, само
плътта му е останала пълно да се превърне в пръст отново. Той няма как да приеме тази храна. Опитват се да влагат някакви символи в това, но то не е правилно. Това, което се отчети днес от храна, трябва да бъде раздадено на такова. Защото чрез любовта на живите и благодарността на живите, чрез тяхната молитва за починалите, не можем да облегчим състоянието на душа. И това църквата има определени места в богослужението, където споменава всичко това. Дори ако една душа е причина в мътки или в пасти, молитвите на живите могат да подобрят нейното положение и да отидат в рая. Това е, как да кажа, като изследен жест на любов от Бог към нас. Да, защото по принцип, когато сме живи, ние можем да се покаем. Можем да поискаме прошка за греховете си. Можем да принесем дарове и плод. Някакъв плод. Като в основата на всички добродетели все пак е покаянието да бъде постоянно. Но когато човек почине, вече няма тази възможност. Затова близките подават за спасението на тяхната душа, на покойната душа. Но има нещо друго. Чрез тези дела живите също придобиват плът. Не е живял без да сгреши. Не само Господ Исус Христос е този, който е живял на земята в плът и не е сгрешил. Но всички обикновени хора като нас грешат. Той ще има любов към Бога. Защото Христос сам казва на апостолите си, мъжът си знамето този, който твърди, че люби Бога, който никога не е видял, а казва, че люби ближния си, с който е всеки ден. Всъщност е празен човек. Това да си в състояние да простиш или сам ти, виждайки грешката си, да поискаш прошка, и всъщност в основата и в началото на християнския живот. Защото така ще имаме очи да се обърнем към Бога и от Него да просим милост и прощение на греховете. На отдалеченост и по-скоро на отдалечаване. Какво се случва? Един човек, който търси Бог, който загърбва греха, пак може да падне, но веднага принася какво? Покаяние. Принася покаяние, той търси контакта с Създателя. Неговата цел е Създател, той го вижда пред себе си. И колкото повече се приближава, толкова по-ясно го вижда. Тази метаноя, която всеки прави, търсейки прошка за греховете си, е това, което ни освобождава от състоянието на грех. От това отдалечаване. Това е така наречения процес на въцърковяване. На процеса на навлизане на един човек, който е бил извън църквата, да навлезе вътре в християнския живот. Защото не е въпросът само да влезеш в храма, да запалиш две свещички и да излезеш. Трябва да се научиш да живееш като християнин. Трябва да се научиш да живееш в общност. Защото ние сме социални животни, всъщност. Казвам го светски малко, но ние сме създадени за да бъдем заедно. И църквата не е 5-6 човека, които са влезли в храма да запалят свещички. Ето е църквата. Хората, които се събират заедно. Петте пръста по-отделно може да ги щупи някой. Обаче, когато се помогат заедно, не може. Това е смисъл на църквата. Ето, ти имаш нужда от едно. Аз имам излишък, давам ти. Но в същото време той има нужда от друго, обаче пък ти имаш в излишък. Даваш на него. Това е тази взаимопомощ, която е продиктувана от християнска любов. Е смисъла на всичко, което се случва. Иначе няма никакъв смисъл да влезеш просто за 5 минути и да излезеш.
И нашата цел, това, което се опитваме да направим, наистина още много и нови хора да видят красотата на това, да можеш да заставиш до някой и да знаеш, че този някой няма да му забие нож гърба. Отгоре, отвика на Господ. Защото той навика. Който чуе, който иска, отива. Решението е доброволно. Бог на сила и прави. Но тези, които са събрали заради него, които са отговорили на този Бог, са като едно голямо семейство. Какво представлява това нещо? Когато човек започне с подготвя за изпът, това означава да седне на едно листче и дълбоко, когато е за първи път, назад във времето, където си спомням, да напише всичко, което е направил. Обикновено първата изповед се баяни си. Да, после вече става по-малко, защото на всяка следваща изповед човек казва само това, което се е случило между двете изповеди, старите неща, изповядани да се споменават, и неща, които е пропуснал при първото. Не сещаш се за нещо, което се правят от днес. Изведнъж не изплува в ума. И да съветвам наистина записвайте си, защото се забравят нещата. Дявол така навърти в мрежите си, че правим всичко възможно да забравим за греховете си и да не ги изповядаме. Ще видите какви странни мисли могат да имат на човек, когато тръгне да се изповяда. Ти изповедение без която е за подготовка за изповед, е направено по 10 Божи заповеди. Ако забелязвате от самото начало, първа Божия заповед, аз съм Бог, да няма други богове, освен мен. И под него са изредени грехове, които са в нарушение на тази Божия заповед. Така че когато се записвате, вие реално ще знаете как точно да го запишете. Облегчава много това нещо. Този по втората заповед, по третата. Всяка една от тях има цял пакет от грехове, които са директно срещу тази заповед. Вижте се на едно листче, където са някъде съпруг или благоверната съпруга и да настане скандал, особено за някои грехове. С които работя, са всъщност изключително добри на пръв поглед семейства. И те са допуснали огромни грешки с възпитанието на това дете. Едно дете от малко да свикаш да получава всичко, което капризано в момента желае, той никога няма да се научи какво означава да се отбориш за нещата, които желаеш. Давам много общи примери, защото всяка ситуация е индивидуална, но моята цел е да разберете, че без ценности няма как да разпишем малко. Цари земсти, и си люди, и князи, и си судьи земсти, юноши и дева, старцы с юнотами, да восхвалят имя Господне. Да, да гледам сериал, после ще обърна внимание на децата. И то точно в тези 40 минути, в които трае сериала, разминува някакво изречение във Фейсбук и решава да отида да пиша в телефона. Защото му е скучно, защото не знае какво да прави със себе си, защото има нужда някой да му каже: дай да отидем си къде, нещо интересно, дали ако щете на музей. Може би звучи глупаво в съвременния свят, но защо да не отиде на музей и да е нещо много интересно, което няма къде да види? Защото в интернет едва ли са сети да влезе в някой виртуален музей. По-скоро ще влезе в чатове. И повярвайте ми, ако все още сте в състояние, опитайте се да развиете към тях духовно учение. Возношение Божие в гортани их, и мечи обоюдоострые в руках их. Сотворите отмщение во языцах, обличения в людях. Связать и цари их путы, славные их ручными оковы железными. Сотворите в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству великих.
причествия Его,